Майка ми отива до магазинчето за цигари, жената. Купила се цигари, се купила, имаше едни кибричета такива, не? И ти само вземаш кибричета, отиваш ще се къпеш. И си мисля колко развиваше въображението на децата това кибриче, защото в днешно време HD трябва отиваш и още на 5-та минута едва майки. Вако, какво става моето дете? От 10 минути се къпеш, още не си пуснал водата, маме. И си мисля колко развиваше въображение, защото веднага трябва да измислиш нещо да се оправдаш пред майка. Мамо, защото... как бе, мамо, И майка ти пак не е доволна, бе. Пак ли в банята, каже летенца? Няма да се срещнем път в кенефа, И си мисля колко развиваше това кибриче лоялността на децата. Защото ти си казал, че акаш. Щом си казал, че акаш, ще акаш, човек. Щом си казал, че акаш, ще акаш. Може да не ти се ака, ма никой не те пита. Сигурно ще се фъгат, ще си кажа, мама, едно мъничко ще пусна. Защото ще представяш да не се закаш, майка ти влиза, после гледа нямало едно. Само чиста. Какво ще си кажа? Ще си кажа, отгледа съм лъжец вкъщи. Казва, че ака пък бие чекив. Не може, щом си казал, че акаш, ще акаш. А не си виновен, ти просто отнема супер дълго време, защото от шибаното кибриче не можеш да се надървиш толкова бързо от скапаната зебра на кибриче. И си мисля колко развиеше това любовта към животните. Защото в първия момент гледаш зебрата, нищо не изпитваш. В втория момент нищо, на петия път сам бам си готов моментално. И в някакъв момент се прибираш, кибричето го няма вкъщи, си кажеш това, какво ще прави, даш хора зоологическата градина. Стара Загора нямаше зебри, почваш и на другите животни да се кефиш.